Бе, няма някой работа, дешо е, бахо майката. Що ли бе? Кой ще идва? Шефе, мама трябва да й състегват спирачките. Изюкай тук ще го направим, бе. Ще я оправиш ли? Спирачките ще ги направим, бе. Спирачките. Да, бе, той задни, предни, какви трябва. На хватки сменяме всичко правим. Сериозно. Тия барабани са или диско? Не знам, обаче едно верче трябваше отида да й оправя спирачките. Да, бе, дай тук ще ги направим, бе. По 15 дена на контразна, на спирачка. Добре, сега кой Ерос! идва? Олигофрен, за наверим. Пускай карта. Какво кой ще идва, бе? Нали как че някой ще идва, бе? Вирчо мишката гол в двойка, каре. Ще дойде Какво ще ще го прави оправим. на гол? Брато, ония ден мина, как му се тресяха задниците. Ма той на него ще го оправим, значи ще направим нова седалка, защото той не са кикида през въна като мишка. Но той спортен Как като да не се клатиха самолетните. задниците, да ебам.